И в продължение на предишното видео, за което казахме, че малките неща често водят до големите неща и скъпите ремонти. Една тема, която последно време доста се дискутира по различните групи, за течовете на масла и антифризи или масла и охладителни течности. Експертите казват, че теча на охладителни течности и масло от един двигател е като влагата в къща. На момента не е проблем, обаче като се застои малко по-дълго, почва да става истинския проблем. И тук визираме това, че много често в един двигател има комбинация от гарнитури. На много компоненти има комбинация от маслени гарнитури, гарнитури, които са устойчиви на антифриз и охладителната система не позволява, нали, по този начин охладителната течност да изтича извън двигател или да се смесва с масло или налягане по турбопътищата. Така че тези течове неминуемо водят до други проблеми. Много често има течове, които са между трансмисията и двигателя. Тези течове повреждат маховиците, повреждат стартери и въобще е периферия, която няма нищо общо с самия теч, но в един момент се налага да бъде ремонтирана. Така че не дейте да неглижирате такива проблеми. И да, възможно е понякога да се скъпи за решаване, но ще бъде по-евтино да ги решите тях, отколкото след това още 4-5 периферни проблема. Диброс сервис, за повече интересни видеа следете нашия канал.